22.050 оценката на Айда Красникова на обръч и още една оценка излязла току-що. 21.866 на Каролина Вебер. Избягвам много да ви информирам за тези оценки, тъй като вече споменах, че те се движат в един и същи порядък. При всички положения за момичетата в тази група едва ли е толкова важно оценките, които получат. Важно е да ги видят съдии и да могат да играят пред чужда публика. Внимание отново към Наталия Годунко. Извежда я майката Дерюгина, Албина. При всички положения над 70 годишна Албина Дерюгина изглежда изключително така стегната и добре, като забава. Любопитно разделение в гимнастическия свят настана в тези точно две седмици преди световното първенство. Украинки и българки се състезават тук в София. В същото време, неизвестно как, в Сарагоса в Испания стартира първия турнир там в Сарагоса за световната купа, който привлече рускини и беларускини. Това така предизвика доста недоволство от нашата федерация, тъй като датите за турнира в София са заявени много отдавна, пък и турнирът в Испания се вмъкна в международния календар някак между другото. Нека обаче видим сега изпълнението на Силвия Митева.
композиции. Голямата българска изпълнителка е от Даси Ибрахимова. Не може да не възпламени заедно с изпълнението на Силвия Митева в зала Универсиада. Струва ми се, че това е един чудесен финал за прякото ни предаване по канала 1. Видяхте всъщност изпълненията на двете ни дебютантки, които ще ни представят на световното първенство в края на месеца. Силвия Митева и Зорница Маринова. И третата по сила украинка Наталия Годунко. По канал 1 ще се включим отново утре, както и по сателитния канал, разбира се, с прякото предаване от същинската надпревара за Гран При, шампионата на отделните уреди. Художествена гимнастика започна вчера с квалификации състезание за многобой между 25 гимнастички от 17 страни. 10 от момичетата успяха да намерят място в днешните финали, по 8 са участничките във всеки шампионат на отделните уреди. Вече започна финалът на обръч със старт от номер 1 Зарина Гизикова от Русия. Най-хубавото за нас е, че въпреки болките в крака, Симона Пейчева изигра и четирите си композиции вчера, сякаш нищо не я притеснява и спечели многобоя. На 70-ти след нея остана украинката Анна Бесонова, рускинята Вера Сесина пък успя да измести друга българка, Елизабет Паисиева, от третото място. Само с една десета. След Симона и Бети остана актуалната световна шампионка Тамара Ерофеева от Украина. Зарина Гизикова, до миналата година третата по сила в руския национален отбор, завърши шеста в многобоя вчера. Казах, че до миналата година Зарина Гизикова беше третата в националния отбор на Русия. Тази година като че ли я поизмести Вера Сесина. Тук Русия е представена от третата и четвъртата в своя отбор. Всъщност Зарина Гизикова и Вера Сесина ще попълнят отбора на Русия за световния шампионат в Будапеща, който започва след две седмици и ще бъде изключително важен, защото е квалификация за Олимпийските игри до година. Иначе Зарина Гизикова тази година има така доста сериозен успех. Европейска шампионка е на топка
от шампионата в Риза, Германия, и второ място на Обръч. Това беше единственото така голямо състезание тази година за индивидуалните гимнастички. Шампионатът, европейският шампионат в Риза, беше финал на отделните уреди. Затова има само класиране на отделните уреди. Иначе за гран-при, Зарина Гизикова е доста по-назад в подреждането. Четвърто място на топка, пета на обръч, седма на лента и десета на бухалки. Третата по сила украинка, Наталия Годунко, това ще е единственото нейно изпълнение, което ще видим днес в шампионата на обръч. Тя вчера игра в втората по сила група и тя да получи достатъчно висока оценка на обръч, за да попадне сред 8-те финалистки. Всъщност оценката на Годунко е 8-ма по сила след квалификациите. Важно да наблюдаваме много внимателно изпълненията на украинките, тъй като те ще са и основните ни съпернички за отборното класиране на световния шампионат в Будапеща. 26,750 оценката на Зарина Гизикова. След квалификациите най-висока оценка имаше Симона Пейчева на обръч, второ място за Вера Сесина. Според протоколите от вчера, Елизабет Паисиева, втората българка, е с трета оценка. Четвърто място за Анна Бесонова. Гизикова се класира с пети резултат за днешния финал. Шести резултат за германката Лиса Ингилдеева. Седми за Ирина Ризенсон, представителка на Израел. И осма, споменах вече, Наталия Годунко, която завърши преди малко своето изпълнение. Особено е регламента на надпреварата в сериите Гран-при. Тук най-важно е класирането в отделните уреди.